Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването БГ Маршрути. Ще ви покажем интересни места, духовни ценности, исторически данни. Ще разговаряме и с интересни хора. Добър ден! Казвам се Валентин Атанасов и съм кмет на община Сливополе, област Русенска. За дните от 19-8 до 22-8 на територията на общината ще се провежда празника на общината. В продължение на 2 години такива не се проведоха поради причини коронавирус. Тази година се яви възможността да проведем празника. Създали сме изключително много голяма гъвкава организация и очакваме да има изключително много трогателни, приятелски, човешки срещи, среща на етносите, среща на родовете, среща на съгражданите от населените места. Имаме планирани много концерти и в тези концерти, чрез изпълнителите, ние искаме да достигнем до абсолютно всички хора от 6 етноса, които са жители на нашата община. Тъй като община Сливополе се слави като община, която е намерен баланса в общуването между етносите, между родовете и населените места и водим някакъв нормален човешки живот. Празнувайки 109-та годишнина от създаването на община Сливополе, използвам възможността от сърце от мое име и от името на ръководството на община Сливополе ви желая много здраве, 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 защото тази година, 2021, думата здраве ще се среща най-често. Желая ви здраве на вас, на вашите семейства, на децата ви, на близките ви, на приятели. Сполука! Сполука за абсолютно всички гости и приятели на община Сливополе. Уважаеми съграждани, традиция е в навечерието на определени празници да се правят равносметки. Нашата равносметка към този момент е положителна. Приоритет е устойчивото икономическо развитие на община Сливополе. Стимулирането на устойчивото икономическо развитие е свързано с осигуряване на благоприятна инвестиционна среда, изграждане и поддържане на надежна инфраструктура. Това е приоритет номер 1. Догонваме го успешно. Подобряване средата на живот и намаляване на бедността, социалното изключване, иновациите в селското стопанство, развитие на съвременна екологосъобразна инфраструктура, предоставяне на качествени обществени услуги. По тези приоритети работи община Сливополе. Всички 11 населени места са просто строителни площадки. Навсякъде се извършва онова, което кметовете по населените места са пожелали в началото на годината при сформиране на бюджета. Смятам, че до края на мандата всичко това, което сме заложили като строителни ангажименти, ще даде един нов облик на благоустрояването на населените места и претендирам, че община Сливополе ще бъде една малка, но изпълнена със смисъл за работа, живот и общуване община. Комбинираната спортна площадка, залата по борба и площадките, които са по няколко във всяко населено място, площадки външни, открити за различните възрастови групи деца, са вече в нашата община факт. Всичко това е адресирано предимно към младите хора и подрастващите за предоставяне на възможности за активно прекарване на свободното време посредством обновената спортна инфраструктура в общината. Да, добре, добре.
Влизаме в село Юделник. С удоволствие ще ви съобщя за обектите, които почти приключват в това населено място. Към момента се работи по реконструкция водопроводната мрежа. Проектът е между селата Голямо Врано и Юделник, община Сливополе. Става въпрос за две населени места в община Сливополе. Общата стойност на проекта е около 6 милиона без ДДС. Предстои полагане на асфалтовата настилка по уличната мрежа в селата Юделник и Голямо Врано и приключване на самия проект. Запечатване на което е било нарушено. За Юделник ще имаме приключен воден проект питейна вода и освен това от икономии и други са асфалтирани около 15-16 улици напълно асфалтирани и частично асфалтирани в населеното место и освен още много места, на които е положена каменна настилка и е оправена инфраструктурата на населеното място. Това е един изключително голям подарък за това хубаво населено място. На този етап в момента се работи по проект, направен, утвърден, финансиран от бедствия аварии. Полага се мостово съоръжение на дерето в село Юделник, още в началото на населеното място. Просто ми трябва изключително много време, за да обясня и да успея да съобщя всичко това, което се случи в село Юделник през последните няколко години. Много усилие това населено място да има един добър вид и инфраструктурно отсякъде издържа. Пътуваме към населеното място село Борисово и ще ви покажем, ще минем по ново асфалтираната отсечка от Борисово до Черешово, която е в продължение на около 16 км. Това беше един проблем, който свързваше Русенска област с Кубрат и изключително много години, десетки години се говореше за този път, който беше невъзможен за движение. От тази година с настояването на ръководството на общината, дипломатичните разговори и консултации с областно пътно, с АПИ, успяхме да издействаме асфалтиране на 16-километровата отсечка, която отсечка подобри стандарта на живот на няколко населени места, населеното място Борисово, населеното място Стамболово, населеното място Кошарна, Черешово, Сеслав, посока Кубрат. Изключително много съм доволен от това, което ние заедно с населението и настойчивостта ни от двете страни постигнахме на този етап. Пътя предстои да бъде завършен. В момента се полага трети пласт, устойчива настилка, предстои хоризонтална и вертикална маркировка и пътя ще бъде завършен. Пътуваме по новоасфалтираната отсечка между селата Малко Враново и Голямо Враново. Разстоянието е около 5 км. Асфалтирането се извърши с субсидия от държавата. Населеното място Малко Врано е хубаво да се спомене. Тук има абсолютно обновено, реновирано читалище с абсолютно всички изисквания за съвременно читалище, детски площадки, нова спирка специално за учениците. Обновено е изцяло кметството на населеното място, като е направен ремонт на абсолютно всички помещения, които се намират в сградата на кметството. От Малко Враново пътуваме посока Голямо Врано и в Голямо Врано на какво се натъкваме тук. Също ново асфалтираните улици на населеното място, някъде около 30 улици напълно асфалтиране. Можете да се поставите какво богатство е това за едно населено място в днешно време. Тук приключва водния проект, който е заедно с Юделник водния проект. Запечатва се в момента, асфалтира се и се подготвя населеното място и проекта водния за предаване пред Държавна приемателна комисия. В Голямо Враново
населено място с около 2000 души, изключително сложно за управление и организация, защото в населеното място има около 6 етноси. Но така или иначе, намерен е балансът, живеят помежду си. Много добре общуват, много добре и населеното място въобще се развива. Тук няма нещо, което да е оставено, да не е пипнато през последните години. В момента се строи. Говоря за детската градина, която е също дворец. Говоря за училището, което е по най-добрия начин подготвено. Направен е нов киносалон в училището. В момента предстои по мига да се приключи инфраструктурно, външно спортните площадки, които ще бъдат асфалтирани, плюс видеонаблюдение, осветление и така нататък. Условия прекрасни за работа и живот. Освен това, в населеното място предстои да бъде обновен изцяло стадиона на населеното място, огради, пейки, напояване на терена и така нататък, правят се сондажи. Всичко това в момента се работи. Нова асфалтирана отсечка от населеното място Ряхово посока Бабово, която е около 4 км. Много асфалтирана през тази година със средства от държавата. Това, което предстои за Ряхово, със средства по постановление Министерски съвет, бедствия аварии, 500 000 лева отводняване на главната улица ще се направи. Има изготвен проект, избран е изпълнител. В момента се закупуват необходимите тръби за отводняването. Всеки момент предстои да започне изпълнението на проекта, който е значим за населението на Ряхо, тъй като валят дъждове, обикновено водите приливат и влизат в мазите на хората. Намираме се в базата на село Ряхово. Тръбите, които са доставени и започнаха да се доставят и другите необходими части за проекта. Това е фракцията, която е необходима за извършване на този вид дейност. За проекта за отводняване на Ряхово. В момента виждате новоасфалтирана отсечка пред здравното заведение поликлиника Сливополе. Разбира се, те са в съседство и с районното управление. Тук асфалтирането е извършено местна инициативна група Тутракан Сливополе. Уважаеми съграждани, не знам дали успях да представя пред вас строителната програма на община Сливополе по случай 109 годишнината от раждането на общината, но искам да ви кажа, че към този момент на отчет, контрол и изпълнение са около 38 програми в различните сектори на нашия обществен битов живот. И уверението, което искам да направя е, че макар и понякога с малки закъснения на някои от проектите поради коронавирус и други причини, обективни, ние ще успеем в срок всичко това, което сме набелязали като строителство, да го завършим в срок. Всичко това, което се случва по населените места, е не импровизация, а изпълнение на желания, които населението е отправило към своите кметове. Правят са доста неща, има още много какво да се прави, имаме виждане за повече години напред, но трябва да сме живи и здрави и като завършък искам още веднъж да ви поздравя, да ви благодаря за подкрепата, за търпението, за което имате към ръководство на общината, за разбирането и да ви уверя, че строителната програма ще завърши. Правим всичко възможно и здравословно общината да бъде добре. Бъдете ми живи и здрави, ваш кмет Валентин Атанасов. Днеска вие участвате в турнира футбол на малки врати за момчетата от община Сливополе. Турнира ще се проведе тука,
на новата открита комбинирана площадка и вие сте първите участници. Абсолютно всички сте се готвили много добре, но така или иначе има класиране. В момента ще раздадем първо медалите и грамотите. Уважаеми състезатели, уважаеми дами и господа, придружители, треперещи със състезателите, уважаеми любители на народните борби, скъпи гости, деятели, треньори, приятели на Сливополе и на клуба по борба. Добре сте дошли! Детската градина. Бъдете живи и здрави до нови срещи. От името на федерацията пожелаваме успех на всички участници, а на зрителите приятни емоции. Добър вечер, уважаеми дами и господа от община Сливополе, скъпи гости, всички приятели, които се завърнахте от Европа, добре дошли! Още веднъж добре дошли! От името на ръководството на цялата община ви поздравявам с празника на община Сливополе. Си искам да ви пожелая от името на екипа здраве, здраве и пак здраве! Това е най-хубавата дума, която тази година ще се употребява от всички живи хора. Yeah.